Здравейте хора, аз съм Камен Вучев и започвам това видео в момента. Ще играя Modern Combat 5 Blackout, както може да видите долу на екраните. Ще ви покажа как да започнете. Единственият проблем е, че първото ниво забравих да включа да снимам и сега не мога да го мина. Но нека да започнем да ви покажа горе-долу. Така. Reconnecting. Реконектват се само изчаквате малко. И защото аз това ми е първото видео. Solo and squad events are now available. To be able to engage in multiplayer battles, but for now, let's review the campaign map. Initializing aerial overview. Video feed is coming online now. Select the mission group to expand it. Let's initiate the first. Добре, нека да започваме да играем. Много интересна играта, запалих се сега. Честно, малко съм на урок по български. Извинете, че спрях, просто баща ми... Извинете, че спрях, просто баща ми звънна по телефона. Трябваше да говоря. Нека да продължаваме. Сега, ако почне да се реконектва направо, ще 326. Добре, разбрахме, айде почва играта. Бавно зарежда сега, защото бързо. Това ми е първото клипче, много се вълнувам. Мисля да го кача. Какво мисля да го кача? На кое говоря тук? Ясно, че ще го кача в YouTube. Малко ще е тъпо да го кача в YouTube. Запази интереса ви. Ще чекна моя интернет. Нямам интернет. И да, нека да започнем. Милекит. What the? Over here! Quick! Follow me! Hurry! This way! What the hell is happening? My name is Mika. Ruth sent me. Right now, we need to get out of here. Wait here! Oh, fatality. You okay? I'm fine. Stay back!
Ой! Иеро! I think that's the last of them. Here, Ruth told me to give this to you, so she can contact you. Thanks. И аз минах нивото. Сега да видим колко време остава. 7 минути, 3 минути остават. Ами мисля това да е края. Ще правя и още клипчета. Моля да ги гледате. Добре. Чао, хора.